Стефан Григоров. В резервите треньорът Касабов е записал Преслав Иванов като вратар с номер 12, Пламен Василев с номер 16, 6 Георги Петков. И ето го първият гол. 1-0 за Дунав. Алекс Кирилов. Минутата е четвърта. Теодор Костов, късо изпълнение на ъглов удар. Костов. И това е 2-0. 2-0 с лекота Александър Кирилов. За втори път. Диан Димов. Димов. Костов. Димов. И това е 3-0. Хетрик на Александър Кирилов. Дунав с... Ето сега. Ето го и четвъртия гол. Теодор Костов с номер 19. Не, това е Кристиан. Това решение на треньорския щаб на Дунав. Тасков. Кирилов. Ето го хетрикът на Александър Кирилов. 5-0 за Дунав. 56-та минута. Превъзходството на дунавци. Дани Братоев. Джан Хасан. Тасков. И Дани Братоев записва името си сред голмайсторите. 6-0 за Дунав. Вълчев. И това е 7-0. Джан Хасан. 68-ма минута. Достигне нужната класа да бъде титуляр в поредни срещи. Вълчев сега. Хубав пас. Джан Хасан. Джан Хасан и това е 8-0. 70-та минута. Надо да достигне до топката. Няма проблем. Въпреки това... Интересна ситуация, поредната в половината на Локомотив. Ето сега нова ситуация в наказателното поле. Тасков, ето го деветия гол. Всъщност това е Джан Хасан, хетрик на Джан Хасан. 9-0 за Дунав.